Какво става, хора? Аз съм Бошко. Днес ще ти предоставя един огромен пак опенинг. Ще отворим около 18 пакетът с Swift Points. Да, заредих си малко, спестих си пари. За... Сега ще кажете, ти си pay to winner, заредиш си пари. Не съм за pay to win, такива работи. Просто да се забавляваме, да пакваме хубави играчи и да си подбор отбора. Въпреки, че отбор в момента е зверски. Сега ще го покажа. Просто гледайте отборът ми. Да, виждате, имам 10 икони общо. Моя дом е 50 секунди. Защо е дълъг, така че се насладете. И направо нека започваме с клипът, аз предлагам. Добре, първият пакет. Какво ще ми предостави? Бордът е тук. Добре, първите бордове и е само един. Добре. Русия, това ще бъде Фернандес. Добре, почваме с руснаци. Под нашата поредица майка Русия. Подълъг, така че не знам кога ще го кача, така че един сега. Вторият пакет. Няма борда. Сега този пакет ще го отваря, ще го отворя с нос. Чай, не склони, защото нямам. Добре. Пак няма борда. Айде. Без да гледам. И нач в една сума. Айде, дай накрая нещо. То става с 2700 points, нищо да не се падне. Ай, моля да се бордове. И най-накрая, добре, няма да реагирам пак един бор. И най-накрая вече искам нещо. Моля да се, дай ми нещо. Добре, бордове, колко са? Так един бор, хубаво. Добре. Това е Русия пак. Ех, тия руснаци много ме обичат, бе. Small of my това беше. Но арде. Добре, бор, колко са борде? Ех, и два, добре, аз обичам. Даже нямам звук и не знам да е локал или не, така че. Три, едно. А, ПБ Рейна. Аз преди го имах. Това вратар, между другото, е голям вързал. И... правя някоя икона там, ама баба. Добре, борда, с колко са? Един пак, хубаво. Ай, между другото не виждам от тази буза нищо, така че... Не виждам нищо. Така да видим. А, Коутиньо! О, той ме е в дамаш в момента. Добре, аре, моля ти си от нещо. Бордове си, колко са бордовете? Е, два, добре. Ай, един кой се пак. Германия. Остави. Слагам някакви цаки. Давам дали цаките ще пробват. Добре, има бордове. И те са два. Добре, ай дай ми нещо. И това е Бенатия. Добре, Бенатия 85. Доволен. Добре, кой е другият играч? Мале, ти очува се много мръсния. Се така. Не. Добре, борда се. Дай повече от три борда. Добре, два борда са хубаво. Ай дай Неймар или Меси де. Испания. Аз го имам Жорди Алба. А не. Позле даже. Още 4 пака. Айде. Дай нещо, моля те. Ай, моля се сега. Тук трябва да избухнем вече. Ай, пак не. Това не е толкова зле, за което малко съм разочарован. Така че... Бордва са... Два от много, окей. Кога това? Добре, топът е Жордиала, толкова се казва. Друг и... А! Бенатия е Жорд... Става! И последният пак. Ако са бордове, аз се обръщам просто. Роналдо или Меси? И някаква икона. Айде, може да си дай ми нещо. Бордове са колко са? Един кога аз се обръщам. А, Дембеле. Хубаво, не е зле. Еми, хора, това е...